is for Italy. Marco Tontodonati will represent Italy. And in lane 9, from Poland, Juliusz Kitewski. И тук бразилец пое водачеството Габриел Нашименто с първа позиция. Той е преследван от Михай Кихая от Молдова. Трета позиция за сега за Юлиуш Китевски от Полша. Leading the way, Габриел Нашименто from Brazil, followed by Михай Кихая from Молдова and Юлиуш Китевски from Poland. Е, това е изключително стилен завършек от Мартин Колто, който значително увеличи оборотите накрая. Мартин Колто завършва на първата позиция. Той е световният шампион за 2024 в дисциплината. Среброто е за Максим Каратаев. Неутрален индивидуален състезател. Бронза е за представителя на Китай. Шенге Ву. So, golden medals for Spain. Martin Couto won gold, followed by Maxim Karatayev, neutral athlete. And the bronze medal is for People's Republic of China. Шенге Ву.